DVN. Телевизия за мен. Изключително трудна победа завоюваха баскетболистките на Георги Бошков в своя втори матч срещу отбора на Монтана 2003. Последната четвърт беше решаваща за успеха на сините феи, които взеха двубоя с резултат 64-59. През трите части на срещата играта на Дунавки не вървеше, а монтанки се възползваха от това и поведоха много сериозно. След вчерашната категорична победа момичетата на Георги Бошков днес нямаха ден и това даде шанс на съперника, но гостите не издържаха на напрежението. Най-резултатна за отбора на Дунав 8-8-0-6 беше Мерике Андерсон с 22 точки. Кристина Сантяго направи дабъл-дабъл с 15 точки и 10 борби, а Радостина Димитрова добави 12 точки. Георги Бошков благодари на публиката за невероятната подкрепа и сподели, че феновете са били решаващ фактор за победата. След 24 часа се играе много трудно. Смятам, че това е психиката е основното в този матч. Но читам и факта, че не ни вървеше и стрелбата. Имахме лош ден, просто топката не влизаше. Видях няколко пъти как излезна от коша. Видях чисти ситуации, които отбора ги е създал, направил ги е и топката не влиза. Радостина Димитрова обикновено такива шутове не пропуска. В четвъртък и петък предстоят още два двубоя на сините феи срещу отбора на Монтана 2003 и те практически са на крачка от финала. Видеоновините в Русенюс благодарение на DVN. Телевизия за мен.